Ами, последната лекция от официалната програма за Мусилма, както се казва. Трябва да си отивам направо. Жор. Ще прескоча тук. Предния път всъщност Борг Трек представи като тестващия вандал. Защото чупи софтуер, хардуер, чупи всичко, каквото му дойде пред него чупи. Днес ще си поговорим за един вид чупене на софтуера, но то не е по-брутално, не трябва много да го правим, ако човек от среща не знае, че го правим. Security testing, като ще е точно за тук един high level overview на цялото целия security testing, по-специфично тук и за security testing на web приложения. При тях, тук моите слайдове са малко грозни, нарушават всички правила, но ще си го казах, всичко си е написано там, може да се четете, аз може да не говоря даже. Аз ще ги Така, какво е нали, тестването на за един web application? Опитваме се да намерим някакви пролуки някъде, дали ще са проблеми, които ще идват от някаква библиотека, която използваме, дали ще е някаква дупка някъде, дали ще успеем да достъпим нещо, което не трябва да можем да достъпим. Примерно от един обикновен юзър да видя всички неща, които са в админ панела. Ако успея това да го видим, имам някакъв проблем сериозен, защото не трябва всеки да го вижда това нещо. След това, реално след като се направи един такъв security testing, който е един доста формален процес, да изпълни големи документи, има и стъпки, които се минават, се правят. Описва се всичко стъпка по стъпка, какво се е случило, какви резултати са получени, накрая всичко това се прави един голям репорт и на базата на този репорт се правят или промени по приложението, или сказва всичко окей, готови сме, няма да има никакви проблеми. Една част от security тестването е така наречения penetration testing, още е известен като pen test и хиляда други неща, които има. Това е начинът по който да окажем недобросъвестен човек придобива достъп до нашия софтуер, който имаме. В общия случай това е някой лош и гаден хакер, който решил, че ни направи някакви мизерии на нас, ще ни вземе всичките данни, примерно ако сме в някаква банка, ще влезне и ще вземе информацията на всички хора, ще ни вземе и парите даже и се тръгне. Или от един човек ще ни прехвърля при някой друг. Така другото, нали, тук има един важен нот, който може би трябваше от болна целия. Като се прави някакъв security тест, задължително трябва да се каже на човека, който е негов сървър или приложението, че ще се прави този security тест, това security тест. Иначе това нещо е незаконно, даже и в България, така че може да ги осъдят, ако човек от среща не знае. Както се спомена от деве, за Амазон, че имат те някакви такива политики и трябва да се попълни един формуляр, да им се каже, нали, еди кой си ден, между еди колко си часа, на еди кой си сървър, нали, там на ще правим penetration тест. България има някой път, да се използва това нещо? Сайта на БТЖ. Сериозно? Или на президентството? Не, смисъл осъден, имам прави. А осъден? Доста проблеми имаше сега. За ефективна присъда не съм сигурен, че е имало. Да. Но определено имаше проблеми. БДЖ се бяха шибнали логин, нейма и паролата в самия HTML код на сайта. И човека влезе и ми сточи в базата, която не е някаква супер сензитив, защото е разписание на влакове в крайна сметка. И това ще го спомнем два слайда на бъд. Да. Дали това е един от вариантите? Да, не, но го разтръби човека и... Да, не са само те, нали, но и доста други, които истично, за тях ще поговорим след малко. Иначе в световен мащаб има доста хора, които са осъдени за това нещо. Сега има го и обратния момент, защото, примерно, хора, които са хакнали някакви големи държавни институции и така нататък, те решават, че това нещо им помогне много, защото не директно са отишли и са им казали, ми, нали, намерят такива и такива проблеми и те ги нямат на работа. Има такива случаи, има съединици. Мисля, че има много случаи, които в България българската администрация страда точно от такива някакви атаки. Не знам доколко страда точно от такива атаки, в повече случаи им правят. По
понякога път има DDoS атаки, просто им падна сайта, никой не ги достъпва. Между другото има го и той проблем, в който, примерно, абсолютно добро намерено, намираш security bug в даден сайт, казваш, бе, хора, тук имате security bug и те могат да те осъдят, нали, за това, че въпреки, че си добронамерен, си им как на сайт. Затова много компании си правят така нареченото bug bounty или съответно policy, за което говорят. Предполагам, че Жоро ще го спомене. Само това, което искам аз да ви кажа за следващия QA challenge, принципно мисля да поканя security експерта от Booking.com, който да разкаже, нали, как QA-те да се направим bug bounty в компанията и такива policy. За това bug bounty Facebook наскоро изкараха, че за последните пак не помня колко години са дали няколко милиона долара баунти за тия неща, като от началото на годината до сега са дали половин милион. Това е нищо. Аз мисля, че Firefox имаха такова чудо. Firefox имаха оная година. Ами те всички дадат, но и Facebook дадат. И Facebook дадат пари, ако някой, нали, и Google, и Facebook, и всяки други такива големи. Нали, дават пари на хора, които си намерили някакви дефекти и си дават пари. Сега другия проблем е, че те по някой път не искат да си ги правят по някакви причини. Има случаи, в които принципно, нали, тия, които са white hat хакерите, те на практиката намират този проблем, репортват го на фирмата и чакат един месец или два месеца дали те ще вземат някакви мерки. Ако не вземат някакви мерки, те го гледат публично. Има много такива случаи, в които просто това нещо става, те го репортват, те го виждат, казват, добре, ще го фиксне, фиксва хикс време, плаща си на човека и оттам. След това просто го видяват, имаше такъв проблем, фиксната е. Ако е приемал глобален проблем, както беше с OpenSSL, всички го разбраха и всички почнаха да си го фиксат, нали, се сменят версията на OpenSSL, защото имаше продукти някакви. А има случаи, в които Microsoft, обикновено и те ги правят тия неща, на тях им казват и нищо не правят тези два месеца и става публично и след това казват, ми вие ни дадете време го правят. И Google също ги правят. Даже при един или две беше пак в случаите, репнаха, но никой не каза това нещо. Те ние ви казахме, но нищо не прави. Така, да, да минем малко. Имаме за vulnerability и това е някъде някакъв проблем в системата. Дали някой оставил инпута да не се валидира и всеки може да пише каквото си иска, дали използва както както нали, OpenSSL, някаква по-стара версия, която има някакви много vulnerabilities, там има някакви пробойни, които са известни на хората, или по-стара версия на Apache, ако се ползва Apache на сървъра. И там също има security bulletin, постоянно излизат различни дефекти, които ги има, които могат да доведат до изпълнението на някакъв друг код, или да се намери някакъв начин да се вземе контрол на приложението. Трето е общо взето всичко, което може да се сетим. Всеки един, който трябва да прави някакви неща, това те. Може да са даже скриптове, нали, приема паяци, които минават, обхождат някакви неща и след това автоматично правят някакво сканиране и трябва да потърсят те пробой някакви или търсят свободни портове и така нататък, които някой човек след това ги вижда и той става реална атаката. Нали, това е трета, защото той ги намира тези неща и почва да ги използва. Има няколко фази, които се използват. Първото е събирането на информация. Сега няма да ги обяснявам много, ще има по-отделни слайдове за всяко едно от тях. Има събиране на информация като цяло за приложението. След това е за конфигурацията и как и да, къде е депонента, как и депонента и такива неща. Има identity management, има аутентификация, авторизация. След това беше за сесията, имаме начин, сесията са куките или сесията на юзера, какъв начин може да експлойтваме. Input validation, който общо взето за повечето хора е най-важното нещо, което може да се прави до security тестване. Error handling също е доста важен, защото през него може да видим страшно много неща. Може да се провери бизнес логиката. Това е малко по-сложно да се направи, доколкото знам няма как през автоматизирането да се направи, защото трябва да е много къстъм за определено приложение. Има и за client сайт, директно приема на самия браузър в този случай. Малко по-подробно за събирането на информация. Тук, което Пешо го спомена преди малко, може да проверим всичко на сайта даже. Нали? Може да се прегледаме и сорса на сайта и да видим там дали няма нещо вътре. Имаше наскоро някакъв друг сайт, който от JavaScript имаше и големи коментари, които описваха страшно много неща.
и те, нали, разшумя се, затова и го скриха бързо на скриншота и така, когато си ги има останали. А иначе тук може да се провери какъв е веб сервер, да се види за някакви метафайлове, които са оставили някаква информация в тях, дали оставя на която един подсказване, което може да направим. Да, за коментарите може да ги прегледаме, освен тях може да проверим самия апликейшн, кой използва, защото има разни тула автоматизирани, които ни казват сървър работи сега на Apache, използва се някакви библиотеки, тук има някакви други неща, които са инсталирани. Може да се използват примерно SQL мапове и така нататък, за да се получим достъп до... Ако има някакъв SQL injection, може да ползваме SQL map, за да получим цялата база, нали, си знаем какви таблици има и какви неща други има на нея. Нещо друго мисля, че исках да кажа, но забравих, ако се сети след малко ще се върна на него. Но трябва да се проверяваме, да е основното нещо, което ние можем да правим, да проверим самия сорс на страницата, дали има там някакви неща, които сме, които някой оставил или дали се стоят така. Още тук даже мога да проверим и по самата страница дали използваме, дали е криптирана връзката или не е криптирана връзката. Също така на ниво страница, като отворим Google общо взето или разни други, които ни казват, ми тук вече има mixed контент, има secure контент, но има и не secure, нали? Това нещо трябва да се оправи, защото това е потенциална грешка. Дори сайта да е HTTPS, ако има нещо някъде по него, което през HTTP, през него може да инжектим някакъв JavaScript и така нататък и спрем каквото си искаме дори да е криптиран сайт. Не е много приятно. Има ги такива неща. Каза към конфигурацията на сървъра. Тук може да проверим, нали, както както и малко, какво точно работи отзад зад сървъра, дали е Apache, дали е Nginx, дали е ISO, дали е нещо друго. Какво друго сме конфигурирали, има ли някакъв, точно не точно тук патървърсъл, но дали мога да вземе някакви данни за други папки, които ги има на сървъра, дали мога да вземе някакви други данни от някъде. Може да видим и какви данни се изпращат към сървъра, дали, както съм ще коментирахме, дали парол се изпраща в GET request-а или не се изпраща. Може да се проверят всякакви такива неща, като допълнително има доста тулове, които се пусне към даден сървър, да му каже, имаш тук са отворени тия портове. И повече хора, като видят някакви такива свободни портове, веднага се ще могат да правят някакви били и там. Това нещо в повечето случаи са автоматизирани тулове. Принципно не е планирано никъде да се говори за Metasploit фреймворка, но доста често се използва той. Вътре има доста апове, които могат да направят точно това. Казано се, това е IP-то на сървъра и той почва да сканира да види какво се случва там. Какво е отворено, какво работи на него и си добиеш някаква представа за цялата структура, как е конфигуриран сървъра. След това имаме identity-то, нали, какви са ролите, които има, юзери имаме, дали имаме админи, дали имаме регулярни изрази, юзери, дали има някакви други, които са прямо модератори или супер юзери, нещо такова. Може да видим целият регистрационен процес на юзерите, дали нещо не може да заобиколим в регистрационния процес, като правим. Тук, да, дали имаме някакви дупки, които са за примерно слаг пароли или юзернейми и така нататък. Може да се проверят и такива или да си бълфорсим някакви юзери там да проверим за тях, дали ги има изобщо. Това също нали въжи за примерно като то всъщност е тук като в Authentication вече. Тръгнем да се логваме примерно с юзер, който примерно тест, юзернейм парол са тест. Какво ще ни каже като съобщение? Имате грешен юзернейм или грешна парола или ще ни каже и двете. Защото ако ни каже грешен юзернейм, ние ще знаем, че няма тест. В този случай мога да форсим това нещо, докато на цели някой юзер ни каже грешна парола. А оттам нататък ние вече знаем кой е юзера и можем да форсим да разберем паролата. Което е, ако нямаме някакъв локаут механизъм, да кажем, както са пиновете на телефоните, след третия. Той това е множество след, защото мога да изнавам всички юзери системи. Да, стига да ги знаем кои са обаче. Може да ги локнеш за определен период от време, който си да, да, но това примерно правило не най-добре. Вкараш три пъти невери, нали, грешна правило три пъти за този юзер. Той се локва за една минута. Няма нещо, което да е супер ярко.
В смисъл има примерно да сложиш някакъв кепче или някакви такива неща, за да се протекнеш. Има случаи, в които може да се прескочи кепчета, защото има някои сайтове, които са прескачени без много проблеми. Да, да. Има някои по-лесни, които са направени вече, но дори да сложиш кепча, ти... това всъщност кепчета ти нарушава user experience. Еми, при сега, по принцип, когато искаш да увеличиш security, винаги нарушаваш user experience, аз мога да ти кажа. Примерно, има по-добра политика и юзер не има да е аутогенериран, в смисъл и да е някакъв също силен, нали, примерно, поне или колко символ и различни неща. Но няма така, когато бъдат хората за такива неща. Саква так, глупост, аз няма искам, искам да ми я смените, искам да бъде така, да не така, че примерно, защото го правиш по някакъв алгоритъм, нали, да вземеш някакви думички хората, все пак да му е познато по името. И понякога се получават, както кой разправяш там за неговия колега, там, дето дошъл с името и било с Имов ли беше, какво беше, някой разправяш с нощния лад. Че просто така се получават някакви много... За Смота, да. Смотев и Санал Смота, не? И е така, като се получи, се получават доста нецензурни работи и хората не се радват доста тази цялата дала. Някой се трудно да запомня. Това се е случило на миналото с една приятелка, тя е Елена Бачева и така се регистрира Е.Бачева, тогава е точката липсва. Нашия пиен Петковичев и се регистрира. Еми, не, това е като че няма. Лично слагането на това локалното комизм, както iPhone, Qdemo и т.н. са трети на успешен толкова за една минута. След това за примерно 3 минути или за 5 минути е добър възпиращ ефект, защото ти не мога да автоматизираш това толкова много, защото колкото юзър да имаш, колкото и да ги генериш и наведнъж, ти имаш някакво локване след това. Мога и на третия примерно тогава да включиш кепчета. Да, можеш и на... да, но това ще отнеме примерно 10 минути за да стигнеш до след. Примерно един път се локна, втори път се локна и след това ти се сложи кепчета. Но тогава ще се минали поне 10-15 минути. Не, не, става просто това на спешно опита и на третия опит вече да имаш и кепчета. Да, има нали, най-различни варианти как да се направи това нещо, но на някои места го няма. Например, имаше един проблем на Facebook, където нали, юзерът е facebook.com наклонен и след това имаше там наклонен.com беше линка и накрая ти завърши само уникално ID, които са 8 цифри или нещо подобно. При ресет на паспорт мога да използваш също това нещо, само че те нямат никаква защита от бърфорс на това нещо и мога да спуснеш колко искаш реквест. И през API просто ги наспамваш всичките и изнеш някакви данни за тях. Кои са юзери, някакви имейли, такива неща, след това мога правя други неща. Да, или както говорихме за мобилния, през мобилното приложение в някакъв път. Да, или през да имаш да. То е интересно, там ти казва, вие използвахте стара парола за локване. Това не е чак до толкова голям проблем, зависи как ти е направено за старт парол. Да, това за конкретния сайт вече не ти върши работа, но там нататък ти имаш юзери. Имаш, парол, да, ти имаш, имаш юзер на паролата, с която може да отидеш и да... Може да отидеш на друго място. Да. Това може да... Тоест, ако това нещо се случи при reset password или при ген... Как искаш си ресетнеш паролата, и това нещо ти излезне, това е голям дефект от към security, защото даваш много възможност на човек, който е да знае какво е това нещо. Аз ще отида на другия сайт, че просто тя неща, човек не си ги смени, там всичко е наред. Да. Обаче, ако си го правиш, ако си влезнал, влезнал си вече в профила и тогава се опиташ да сетнеш ново право, което ти е била преди два дни. Това е малко по. То не го позволява по принцип, майка. Има различни, които тогава ти го казва. Не ти го казва, като си идеята на паспорт пресет формата в началото, без да се съловно. Тогава не ти го казва, просто ти казва, когато ти минава и след това мога да получи някакви мейлери за това нещо, че си използва такива неща. Ако си влече, логнал си се всичко и решаваш, че искаш да си я смениш тогава, тогава може ти пече е някакъв стат, защото се пази някъде из базата и просто ми се равнява. Това не би трябвало да е толкова голям проблем тогава. Пак, вече ако имаш достъп, нали, ако някой се логнал и тръгнеш да влезеш и питаш някакви неща да правиш, може ти кажеш. Тогава може да беше паролата за другия сайт, защото че това е стара паролата. Възможно. Другото тук е, което отделя и Бог каза, като ти връща сървър някакво съобщение за грешка. Примерно имаш грешка, но ти връща винаги 200, окей.
това е добре до някъде. По-неприятното е, към аз отварям facebook.com на моя админ. И те ми казват 403 анал прайсите. Mm-hmm. И аз знам, че го има това нещо. Ще се опитам да го намеря. Много по-добре е там да ми каже 404 на фан. Защото нямам никаква идея, съществува ли това нещо или не съществува. Ако ми каже 403, тук са. Ай сега да ви как мога да постъпя там. Трябва да се крият такива неща. Обикновено на крайния потребител трябва да му се дава съобщение за грешка, което е много дженерик. Помага му, но е прекалено дженерик и не мога да постигне нищо с него. Такива статус кодове, не опърли някаква странна грешка, която просто му каже таблица или коя си не мога да намеря, например, някой MySQL, нали, просто не са конфигурирани за тези грешки, ти показват директно. Тези коя таблица не мога да бъде намерена, нали, базата не е активна в момента и тази таблица не мога да бъде стопана. Добре, но имайки 404 вместо 403, реално ако един легитимен потребител се опитва да се логне, той ще се получи 404 и ще почне да се чуди, аз не съм ли объркал нещо уръвато реално. Ето явно това ти го дава по някакъв аксес, мисъл по IP, където такива неща да... Мисля, че аз не виждам супер огромен бенефит. Ти нямаш права за администа, ти си. Ти не си админ. Така. Да кажем, ти си логнан, ти си логнан вече, вътре. Смисъл, ако аз съм единственият админ, окей, в компания като Facebook, където имаш 500 админа, не съм сигурен, че е окей. Да, но те ако не са обучени как да влизат, значи да се изглежда. Да, малко не адресоваш публично до мен, да се ти си логнат, нали вече, аз съм логнат с моят потребител във Facebook. И просто отгоре си слагам на клона на админ. Дали там трябва да ми каже 403 или 404. По-правилното да ми каже 404, че не е едно фан. Ако аз съм админ, вече ще ми отвори един панел и до там. Ема ти не знаеш, от предложи, нали те имаха някакво такова слаш, за да правиха за юзер директория. Примерно както е слаш Жоро, е примерно ще излезе твой профил, имаш нещо такова. Може да има някой, който е админ, не си сигурен, че е там. Може да го не да си направил да юзер да има админ. Фейк такива ендпоинти нарочно и те лога откъде се опитваш. Те гледат. Искаш да хванеш някой в крашки, нали, че се опитва да направи, мога да направиш. Но в кой случай, да му сложи 404 и той не знае, че има нещо там. За днес се опитва да пипа нещо, което е там, а не му трябва. Ти може да го скрил като UI, да не може да стигне до него, но той мога да го види, защото има доста случаи, в които е скрито на UI, ама е скрито само с някакъв JavaScript или нещо подобно, просто ти е хитна, то стои в HTML и ти мога да видиш. Може да си копнали път там да го отвори. Ако няма проверка за ролите, аз съм с така роля или не съм с така роля, ще го отвори, ще го достатъчно това, какво си искам. Това си е доста голям проблем. Принципно в един старт проект, предишна фирма, имахме почти подобен проблем там с инспектора, просто виждате някакви неща и си пращаме нови реквести с мене и данни и реално ставах админ без никакъв проблем. Ей така, просто защото някакъв си изпращам един реквест. Съм с леко променени данни и съм вече админ, мога правя каквото искам. Защото никой не е спрял достъп до там, в принцип, но това е едно уро, което би трябвало да е хиран, ама никой не проверява дали си авторизиран за мен. Никото не си готов, нали, прави всички тия неща. Така, за паролите ги прескочихме тук, нали, една голяма част с Default Credentials. С Joomla и за... Това беше другото за блогове. WordPress, нали. Те принципно си имат стандартни username parole, които много хора не си ги сменят. А да не говорим, че... питам вас, колко от вас в тях си имат рутер, който е собствен, купили си собствен рутер, да. И админ. И са му сменили паролата и юзернейма. Аз съм с рутер. Рутера на Apple и зад него. Чек, аз последвам се, че някой ме точи, Добре, в този случай си върля си, че дали Apple може си направи някакви промени, дали си смени админски акаунт на техния рутер. Ами, възможно
Нали, има много хора, които в тях това нещо не си го направи. Това си пива някакъв отворена мрежа, отвързвам с мене. Това беше едно, две, три на вино. Само обича едно време на вино, да отварям го и на вино, или пакомате. Аз поне пет пъти съм ходил на хотел, където е имало Wi-Fi, което се казва D-Link или какво си, и съм влизал с админ. Да. В админ. И блокира всичките MAC адреси, си оставаш само какво да точиш. Ако го знаеш, може да го пропееш. Три години баща ми ползваше безплатен интернет Сандански на Вибаконски рутер. Има ги публикувани юзера и паролата. И аз ходех и дропех комшиите наоколо, защото ние нямахме интернет. И щом ние нямаме, значи и самите собственици нямат интернет, тя си дропа всички други круши, за да може хората да имат интернет, да не се усъмнят, че някой ги точи и да се обадят на Вивакон. Да, не се усъмнят, на другия ден пак точат, ама... Да, да точат мен всички майки на площадката, но ме обичат, като съм пъснал Wi-Fi на детската площадка. Така, айде. Гест канала. Да, принципно за free Wi-Fi-овете сега няма време много да си говорим, но... Не е добра идея, защото някой мога хакне някакъв банк от Wi-Fi. То не само да хакне някакъв банк, но ти извлече много информация за теб самия на тоя free Wi-Fi, защото няма никакъв контрол, няма нищо. Има устройство, се казва Pineapple, от една минута отклонение, Pineapple на такова устройство, което знам да знаете принципа на отворение Wi-Fi, как се държи един компютър. Той разпраща към всичко, което е рутер и му казва, търси еди коя си мрежа, ти ли си, търси еди коя си мрежа, ти ли си, и всички му казват, не съм аз, Pineapple просто му казва, ами аз съм тази мрежа, нищо, че не съм тази мрежа, но той му казва, аз съм тази мрежа, вързвам се към него и там, да си пълен контрол. Всичко минава през това. Да, всичко минава през това, Pineapple има прави каквото си иска. Къде може да купи? Продаваш се, мисля, че беше около $100. Е, може да си направиш сама. Може да си го сложиш в тази перетиня. Да, може да си направи без някакъв проблем. Много да ще изпиша. Wi-Fi Pineapple.com. Това е само за отворен. Това е само за отворен, да. Защото другия ти трябва първо и така нататък. Някак да го знаеш за отворен и ще става. Да, ако позволяват пусти линки, да пак ти справиш на другата по-добрата точка и пак става. Нали, съответно и трябва да не криптиран трафика, за да може директно да го променяш и да правиш каквото си искаш. Вече ако е криптиран, трябва да, по някакъв начин да си изпратиш сертификата на юзера, което е малко social engineering, нали, тия неща мога да го излъжи да си инсталират нещо там. Струва $100 нещо. С всякакви щуроти, нали, да си инсталира някакъв сертификат, който е по-сертификат от Pineapple и там това потом си модифицира каквото си. Затова сертификатът има SSL pinning, който позволява, т.е. сървър очаква винаги един и същи сертификат за доста нещата, ако бе от някой друг и доста комисията и ти казва тоя ключ не е правилно. Между другото има такива кетчинг за Android, които директно се върши към някой лайв, който почва да сканира, но тежко има информация за други хора на Apple. Така, за authorization, да, тук вече една част от нещата, пак ги... Говорихме една част тук, нали, за директори тревърсала, което е, нали, достъп до някакви файлове, които знаят, че са там и то просто дава директно достъп до тях. Мисля, че проблема с изтеклите матури, който беше сега тази година, беше точно такъв. Ти си отваряш сайта, не го мислиш за един първо. Ако не ги напишеш тях, просто пуснеш някакъв тул, който ти направи пат тревърсал там, или директори тревърсал, и то ти казва, ей, това са същите файлове, един от тия файлове е точно файла с отговорите, без да се логваш. Директно ти го дава форма. Ти си го сваляш. Не се логваш, защото те не са сложили точно authorization. Не е казвам, че достъп до този файл е само човек, който е логнит с определен credential. Той просто остава напълно достъпен. Това, че се логнал или не се логнал, не знаеш кой да... Слагат authorization, точка authorization файла на патча. В същия момент някой решава, че ще има голям лог, слагат един engine отпреди. И това точка authorization става невалиден, съответно почва да правят тези тези тези. Да, и стават тия неща. И получаваш достъп до файла, които не е ли трябва да имаш достъп. И си взимаш някаква информация, която в случая с матурите, тръгнаха в някой или нали, някой е дал матурите превъртвано, но не, някой просто решил, че ще направи просто пак първа сълта, не ще му вземе. Което нали, е точно хакването, и ако не си им казва добрата страна, но то се за Privilege Escalation говорихме да вземеш права за админски юзери, комисии и такива неща. Това ви гледаме. За
session менеджмента, особено когато са на free Wi-Fi и с един Pineapple. И ако не е криптиран трафика, човек може да вземе кукито и реално той става другия човек. Преди години, първите години на Facebook, FireSheet, плагина за Firefox, не знам дали сте го чували или сте го ползвали, той правише точно това. Връзваш се в някой Wi-Fi мрежа, пускаш си го и той само слухти какво се случва там някъде с трафика. И защото се изпраща без криптиране, без нищо, виждаш кукито напреди на някой си и с това кукито се лопиш. И си не, мога правиш каквото искаш. Да, сега да, хайджакът с акаунтите. Освен това има други варианти, нали, тук за освен с кукито, мога да видя, мога да се правя някакви штурди с кукито. Мога кога експарва, след това какво се генерира някакви неща, мога да събрат някакви данни. Тук също е и CSRF, който е. Това CSRF, нали, cross-site, кое споръжа и какво представлява. Аз съм словно в моя акаунт в банката и искам да преведа някакви пари и казвам от моя акаунт на еди кой си акаунт. Обаче ако това нещо не е перспективен трафик, някой го види и мога да промени от към кой акаунт отива. Ти мога да отиде при него да акаунт, ако няма валидация, той ще отиде на там. Няма стигна при това, на който си искам аз. Има и разни други варианти. Нали? Тук може да се пренасочи човек към съвсем различен сайт, нещо, което наподобява, си въде данните и до там. Това е фишинг. Значи в Facebook често има кликнете тук супер една си кара вина, кликаш там, той ти казва дай сега паролата за Facebook, някакво наподобяване на страница на Facebook, даш паролата, то ти даде някакви глупости, нали? След което вече смятате, че те ви имат юзали паролата, с въпросните как е че. Да. Те просто са изкопирали формичка и като имаш то на клик хир, то ти е препрашна на интерфейса. Върлуват доста такива сканини. Да, едната от защитите е слага с един CSRF токен и съм проверял дали това, което пристигна там е с твоите сесии, нали, с точно твой токен, защото той се генерира постоянно. Някак да го предвидиш него. Има доста такива неща, които са, нали, през самата сесия, които да се правят и да вземеш достъп до акаунта на някой друг. По-интересното е, това е Input Validation Testing. Тук принципно само за това може да се направи сигурно една лекция от 10 часа за различните видове атаки тук, които мога да ги има. Имаме за cross-site scripting, то е reflected, имаме и stored, имаме SQL injection, други injection-и, buffer overflow, всичко общо за каквото се сетите, като тук има един известен цитат All input is evil. Ако се доверите на един потребител, че това, което ви доведе е вярно, ще е голяма грешка, нали? Може да ви създаде много бели това нещо. И не само директното въвеждане на сайтове, ами също и индиректното, т.е. накрая някой би могъл да измоделира от клиентска гледна точка реквеста, така че дори вие да го валидирате в юзер интерфейса, нали? Реално той да ви подаде все пак SQL injection, да. Директно в реквеста, който да ви да, Това ще искаш да кажеш, да. Аз водих една лекция за security testing в Амстердам и доста от нещата, които си глисна тук, ги обяснявам. Така че, ако ви е интересно, гласувайте за security testing, може да разкажа аз си го. Мисля, има и разни примерчета, които мисля, че ще допълня. И това си някой пример, който ти покажа даже, но сега ще кажа някакви пример. Валидацията, валидацията не трябва да е само на фронта. На бекенд трябва да има също, защото това, което аз изпращам, то си е мог през моят браузър го изпращам, аз това мога едитна на място, даже да самия браузър ми трябва някакъв процес, през който да променям реквеста, който изпращам. Абе, добре и да е на двете места валидацията. Да, нали, трябва да има и на фронтенд, и на бекенд, но без валидация на бекенд някак да мине. Защото юзер може да направи каквото си иска след това. Не е само до изпращането от фронтенд. Нали. Това реквест пътува по някакъв начин и всеки мога да промени да направи каквото си иска. И ако няма валидацията, запълня тази на фронтенд. За Reflected Cross-Site Scripting малко ще кажа, защото са малко ще го видим действия реално. Примерно, накрая на инвестиционно URL, накрая просто мога да кажем скрипт, alert, еди, какво си скрипти, ако затвори.
тъй като го изпълня това нещо и реално виждам при мен колко студия конкретно. Примерно, ако съм казал Lord Cookie, ще си видя колко студия конкретно. Може да се изпрати на някой с този JavaScript, нали, клик here, или да има някакъв JavaScript, който е сложен там, и кликваш на него, и аз с този JavaScript и взимам някакви страшно много неща за теб, които са там от сайта, и си ги изпращам някъде другаде. Не е голям проблем. Следващото, но тук трябва да се кликне на някакъв линк. Следващото е малко по-опасно, ако го има, Store Cross-Site Scripting. Това е, примерно, както е във Facebook. Имам си една новина или просто пишем новината и в новината директно слагам един JavaScript, който е. Примерно пише клик here, ама вместо клик. Още на отварянето, например, направено да ми изпраща някакви данни, които се отваря. Страницата се отваря, аз не съм кликнал на линка и това JavaScript се изпълнява. И вече мога да правя много неща. Това е 100. Пишем някъде някакъв коментар, следващия, който отвори страницата, този коментар е там, той вижда коментар и JavaScript се изпълнява. И се взимат. Пак, нали, може да се вземе кукито, може да се вземат някакви други данни, някакви данни и такива неща да се направят. Искам да кажа за рефлектата, нещо, което е, съм правил, е долу колектват разни данни за клиентите си. Най-често това е браузър agent. И горе като си сложиш в браузър agent нещо такова, защото те директно го взимат. Много малко хора валидират. Ако са хедерите, да. В хедерите слагаш си горе това и дава така колко много хора се нафлякват с това нещо. Да, то не е само за рото, то е за общо всичко, което се изпраща като реквест, нали? Може да се промени, дали ще е някой хедър или ти ще добавиш някой нов хедър. Да, особено, за това става... винаги трябва да се гледаш там. Много хора са после да не късна в хедъри се правят. Да. Това е малко валидирано все още, нали, за хедерите. Те валидират или уролото и пост, бодито на поста, примерно, ако е, кое в поста се проверя това. Но хедерите, които се получават и които има, не се преглеждат те. И това нещо също се изпълнява. Има ли много системи, които ползват девайс фингърпринт? Не знам. Ние ползваме в нашия продукт. Някаква степен. Само, че ние ползваме браузър фингърпринт, за да сме още по. Така другото, което малко повече мога да наблегнем е примерно SQL Injection, предпам че всички го знаете него. Какво представлява с него, примерно му казваме, обикновено като се логваме, то ние търсим, нали, юзера с този юзернейм с тази парола. Ако оставим празно, примерно, му сложим една кавичка, нали, защото юзернейм е кавичка, то не става кавичка, му сложим горе едно равно на едно. Веднага е true и може да изкочи доста неща. Има и blind SQL injection, при който не знаем нищо за таблицата и може да проверим с, примерно кажем, един път го изпълняваме едно равно на две и това ще ни върне един резултат. След това, нали, това се очаква, че е false някак да е true, ако го изпълним едно равно на едно и даде се нещо различно, значи има някакъв SQL injection там и може да почваме прямо какво си искаме. Като казах, има един tool SQL map, който ако се пусне, той се проверява, вижда всички текстови полета на страницата и има един голям набор от различни варианти за SQL injection и почва ги проверява един по един всички, накрая казва резултат какъв е. Има още тук, нали, различни injection, има RDAP injection, ORM, XML, има DOM injection, има CSS injection. И така нататък. Това са варианти, по които може да се промени това, което се вижда при юзера по някакъв начин с инжектването на нещо и да се вземат някакви данни от там. Така, следващо, което отиваме е error handling-а. Всички знаем, докато тестваме колко е полезно да не излезне директно stack trace за някаква грешка, за да мога да кажем дали имат някакви проблеми или къде си. Обаче, ако това нещо го види някой недоброжелател, ще разведе много за системата отвътре как работи и му става по-лесно да търси някакви неща. И като търси някакви дупки, оттам му става по-лесно. Както казахме, казваме или коя си таблица, да няма пазата. И му скачат някакви други такива неща. И този юзър е, не знам си какъв. Има доста неща, които може да се научи точно от Toro Handling и може да помогна при някакви другите атаки, които имаме. Тук
За бизнес логиката е малко по-сложно тестване. Тя тогава просто зато трудно се прави с някакъв тул, защото трябва да знаем поне как работи горе-долу системата, да проверим дали има някъде някаква валидация, как се връщат данни, какво се прави, има някаква проверка с тия данни, да ги почекали, това, което изпращаме, е точно това, което пак дали се проверяваме, например, както проверката за ЕГНЕ. Да, имаме integrity check, имаме един чексум, който се проверява, това е валидно ЕГНЕ или не е валидно ЕГНЕ. Има такива неща. Те са доста по-сложни за правене и в реалния свят може да не се правят някои сайтове. За client side testing, тук са пак общо взето на част от нещата, които вече бяхме да и CSS injection. Много имах тук, защото мога през CSS може се инжекнат някакви неща, защото не винаги се проверява и той какво се случва. Имаме някакъв DOM injection, с който може също да променим това, което вижда юзера реално. Сървъра връща един реквест, но ние сме променили DOM по някакъв начин към него. Юзера вижда нещо съвсем различно от това, което изпраща сървъра. Може да се изпълни някакъв JavaScript директно пак и така нататък с всички такива неща. Тук има един слайд за questions, ако имате нещо, сега може да го обсъдим накрая. Искам да покажа един сайт на Друдуся. И не. Демо. Да, само че трябва да спрова презентацията. Имаме, това е... Control плюс може ли? Може, колкото искаш. Това е UR или нещо подобно, не е много на този език. Това е едно сирене, принципно, което е малко миризливо и с дупки. Малко. Малко миризливо и с малко дупки по него. Това е направено от Google, като е на googleglare.appspot.com. Ще ви го пратя на всички това нещо. Или по-то ще го пратя на Пешо, той ще ви препратя на всички. Направо особено в Facebook групата. Там да за събитието. Видиш ли го адрес точно? Ми, не, какво е Gruer? Пиши Gruer Google, търси Gruer Google и той ще ти излежи. Да, да, това го намерих. Да. И е... В смисъл, трябва ли ми инстанса, иди това въпрос? Не, всеки път като се отвори инстанс на плана старт, дава различен инстанс ID. Той е сам боксното, само за теб. Като тук ми си казват, не е секюр, не качвай нищо, нищо правят лично. Защото всеки мога да стъпи с това ID, носи GSM, нали, не е голям проблем. Просто е само боксната инстанция на това нещо. Ако се отвори без старт, накрая ще излезнат няколко страници, които има малко описание на сайта и какви неща може да се направят по него. И тук има и как може да се направят. Общо взето след тук имам си Agree and Start и ми излиза. Ето е тази страничка. Ама тук вече е HTTPS. Да, той е HTTPS, но това няма да ни спре много много. Защото имаме cross-site scripting, тук разни други проблемчета, които може да видим, имаме path traversal и така нататък. И тук имаме sign-in, sign-up, може да си регистрираме някакъв юзър и имаме някакви снимки и така нататък, може да си качваме някакви неща. Тук имаме home, примерно, и сега тук нещо, което може да правим. Ако си го спомням правилно, директно тук може да си напишем накрая един скрипт и да кажем alert. И да кажем тук ще имаме едно. Само за пример. И трябва да го отворя и повиждаме, че изкача един alert едно. Това е един. Това е reflective cross-site scripting. Това линк мога да изпратя на който си искам и той като го цъкнеш, ще му отвори сайта и мога да напише alert, да се изпълни нещо. Много кетчен е. Да му го препратя. Да, мога да препратя на някакъв където си искам. След това ще събитам същинка към страниците и с юзера да няма забележда какво е да. Юзера даже няма разбере, че нещо се случва, което не трябва да се случва. Това е за рефлектик, но сега ще регистрирам един юзер. Тук също ни казват, не използвай парола, която използваш някакъв друг. Защото е... Служи се тази за блокирането.
точно тя ще го правя, даже си сложи юзера и с паролата, нали, най-секретните. Естествено. Създаден ми юзера, към сега ще се върна и да кажем, тук ще влезем с тест. И трябваше да... Той аз познавам този юзер. Нали? Примерно тук в... Гета ли беше? Ето, а, паролата е това, гета ли беше? Не видях тук, ако си хвала са лагалата и да видим. Не, да бъдеш бек, ще видиш, че го имаш в историята. Сигурно. Така, тук само да... Ще напиша същите скрипти в текстовото клава. Не, не пиши. Power. Какво да лъгам? Апострофч. Че, само да видим дали ще объркам куки. Така ли си? Не. Не, това е по-лошо. Така ли беше? Да. Добре, мисля, че беше така JavaScript-а не е много. Доколко си спомням. Така, и сега това нещо мога събим. Добре, тук май трябваше да го скрием само с това. Или да го енкоднем. Може ще го сложиш с някакъв елемент или? Принципно това е буквалния, който може и да не сработи. Имам си един пиштов, който може да си го прегледам даже, но както и да е, нали, тук. Да, чакайте съм, че какво е един друг пиштов. Ето тук имам... Кръста. Чакайте съм, как се случи. Контрол и... Така. Това няма да ми трябва. А това пиштов ще го шериш? Тук имам някои повтарящи се. Не, не са повтарящи се. Да, те са с различния смисъл кейса на буквите. Тук са общо взето част от нещата, които могат да се използват, различните варианти. Как мога да замаскираме? Тук е единия вариант. Принципно в има гъсорса, мога да сложим и онъра, мога да си усвоим това нещо. Мога директно така да напишем. Да се генерира. Има за mouse over и така нататък. Има най-дължен коднеш. Да, нали, тук това са една малка част от нещата, които съм намерил напред-назад, където съм търсил, видял съм и мога да се ползват на различни места, аз не се направя. Принципно, това ще опитваме. Маля? Колко да ги имам? Минус половин час. Така ли? Дай ти спок. Така, нали, принципно е това, което смятам да покажа, как това се използва. Това, което смятам да как може да се използва, ще видим той реално, като прави за XSS скриптовете или за SQL injection и така нататък. Мама, да се извини. Това, което ще ми покажа, реално може да ги прави всички тия неща, даже това е някакъв съвсем малък subset от нещата, които са вкарани там и хората постоянно го апдейтват. Това е ZAP, който е на OWASP, които доста сериозно се занимават с тези неща и се го апдейтват правилата, които са, нали, такия векторите, защото това е под вектор, нали, някакъв. Ги апдейтват доста често с всички възможни неща, които има. Това няма проблем, ще го шерна, нали, да видите. Има и разни неща с хашрефовете, как може да се излъжат, те са от някакви проблеми. Може да се енкоднат, нали, с най-различни неща. Може ли да се превара нещо за запада, питам? Да. Те как детектват, че има проблем? Примерно, кой е SQL injection, как го детектват? И точно правят това с... Cross-site-script. Да, защото то може да приеме input, нали, ще излезе нещо. Те как детектват, че... Точно изпълнят тези неща, само че те правят на всяка си на лърк. Просто те си ускорят с някакво лърк, ако се изпълни. Тоест, те чакат за алърт? Най-вероятно, не съм много сигурен точно как ги проверят, но имам да кажа, че те чакат за алърт. Ако се изпълни алърта, значи... Окей, за това обаче, примерно за SQL injection, как ще е, смисъл, ще чакат трябва някакъв... Проверят, като blind се прави, нали, с едно равно на две и едно равно на едно, най-вероятно. Да, но като автоматизирано, ти примерно как чуваш една страница с един input и почваш там едно равно на едно, точка, запетайка, нещо си, събмитваш. Как ще разбереш на кой събмит имаш инжекшен? Те ги правят поле. Да, но нали то страница ти връща резултат. И примерно кажеш, че някъде имаш инжекшен. Знаеш на коя страница?
Ще може да кажеш на коя страница. То дава един репорт на край, който ти казва това е една страница. А в клинично тук имам един вариант за един документ официален, нали, за penetration testing и така нататък. Ако бързо е скълъпен, нали, от различни места, ако са прегледани неща, са измислени някакви там са написани, просто да се каже, че има някакви. Също така може да се качат файла, може да се качи директно един HTML и да стане пак Stored XSS, нали, което е тук с document hook и такива неща. Ако искате да го оставим това нещо, просто ще го и аз да видим назад, какво ще изкочим, нали, дали ще успеят. Сега, гледа пред едно. Сега, добре, тук са, нали? Има ги. Има ги. Значи, добре на перкешна. Всичко много е добре. Това радост очакване. Да, много добре се държи. Принципно, което мога да направя в момента е да си копираме това право. Да отворя запа. Малко е падничек. Сигурно, защото е писан на Java. Няма да се разберем така с джабата. Така, тук принципно в началото ви казвам дали искате да ви пресиства сесията в антично или не. Аз го махам. Добре, пита за апдейт и така иначе. Няма да тя. Така изглежда общо зато това, като тук имаме прозорчи си ни, може да си изберем кой някакъв текст, да си кажем сайтове, през които искаме да минем и тук отдолу ни да детайлен лог за всички неща, които имаме, си Alerts, където ни показва всички възможни проблеми, които ги има и в повечето случаи най-лесният вариант да направим някаква атака на някакви сайта. Ето в поленството, където имаме URL-то атака, просто са ми казали, нали, ето кога напиши какво ти искаш да атакуваме и му натискаме това на атака. Това, което ще направим? Първо ще мине един спайдър, ще мине през целия сайт и ще вземе всичките линкове. Само че така добре, това ще го спре, ще се върна обратно на спайдера, който го спрях по средата глава, но тук отдолу са всичките линкове, които ги има на сайта. Всяка една страничка, която е тук, като тук има ни в червено. Това са просто сайтове, които не са към сайта, който сме казали тук отгоре, нали да сочи. Да, линковете са вече. Да, те казва Out of Scope, защото това не е Лондонто, е Creative Commons org. Което не е Apple Scope, защото ние сме на тестен на Creative Commons. Ние си сме да си тестваме нашия Google Blogger, RadSpot и там ID-то, което е. Тук даже има ID-то, което е различното. Примерно тук в Sites. Сега ще е малко по-криво, но мога да намеря това с Apple Kit и от тук мога да му кажа Explode. Примерно мога да му кажа Explode from Proxy и след това мога да си го Explode. Примерно от Skinner и от Spider, нали, повече няма да минава през него. За текущата сесия, прямо тук в този контекст, може да добавим разни, контекста разните неща, какво да ни ексклудне, какво да ни добави и принципно трябва да има някакво предписано да е така. И сега в този контекста, който ни е прямо в нашия случай, просто не съм го казал, че ни е дефолт някакъв този, с 4-3 нещо и така нататък. За него може да кажем някакви неща, които да си го кажем. Примерно, ако имаме някакъв authentication, може да кажем какъв начин се използва. Дали е manual, дали е през HTTP, дали е form-based и така нататък. В нашия случай е form-based. За това просто трябва да се покаже кой е елемента за този тук, което е и как изглежда просто за лога. Примерно, долна черта password and долна черта username. Отдолу за юзернейм и за парола, в users носи да някакви юзери, да кажа тест правилно и след това в authentication да му кажа тук ще бъде паролата, тук ще бъде тук е юзернейма, тук е паролата. И в момента, в който го пусна на много да атакува, вече от тук на контекст, на default контекст, всъщност на сайт, имаме, мога да пуснем атак, и той тръгва да го атакува и вече си слабо с тия неща. В принцип има и други варианти, които са за атаката. С това залогването има и други варианти. Може да се използва и скрипт и да се правят най-различни неща. Другото, което може да го кажем е, тук имаме request и response. Виждаме какво се е изпратило като response, като request.
и това сме получили по респонс и на хедера, промене и бодито и така нататък. А сега, тъй като за днатен, така е много време, ще ми пусна отново тук на атака. Като това, което ще направи, е, ще мине първо спайдера, ще намери всичките неща, които ми трябва, и след това ще тръгна тук пояс Active Scanner. И ще виждаме част от нещата, през които минава, като в Options принципно мога да променим разни неща. Има вариант, който все още говорят за бета вариант за anti-CSR token да използват било време, защото доста сайтове ги имат. Просто трябва да си въведем името на CSR token, както се използва, и в ActiveScan тук имаше чекбокс, който трябва да се маркира. Иначе през това време поправи, сега е тук сканбитетел, ще го поправя само да видим. Тук това е по дефолт, прави path traverse, след това има remote file inclusion, server-side include, имаме cross-site scripting, reflected и persistent, имаме SQL injection и разни доста други неща, които прави, имаме CSRF injection. Добре, да, ми, ако CSRF токена, в принцип, името е самия хеш, какво правиш? Тоест в формата за логин формата, но е в логин формата. И го имаш ще username, password и след това ще приема долна черта CSRF или CSRF долна черта толкова. CSRF ти е динамичен, в смисъл. Стоимостта, която... А името на това... Името ти е самия то. Предсакнем се. Няма как го направиш, не? Да, в този случай няма как го направиш, защото то го факт. Ако зависи колко е динамичен, ако имаш го пет различни стоимости, мога да кажа колко пет различни, всеки път се променя. Да, и всеки път чакаш да имате колко. Да, не съм сигурен дали тук, където го задаваш, дали мога да го зададеш по regex. Тоест, защото ти го задаваш в опциите, в FantasyCSR Token, ето тук имаш някакъв факт, който го даваш. Но тук, където го пише, не съм сигурен дали мога да приема някакъв regex и ето го фана това нещо. Това е още отбър, защото тогава се предпазваш от такива неща. А като цяло възможно да се направи подобна атака само към една форма, без да се минава през целия сайт, да се минава спайдър? Да. И ти минаваш през спайдър и му казваш какво да експлуди. Но няма как да преминеш и да пропуснеш спайдъра. Ставам, поне... Аз не съм да отучах толкова много с това, но може да стане много по-сложно. Директно можеш да се добавяш в текущата сесия, какво ти е инклудно, какво ти е експлудно и така нататък. Тоест ти ги вкараш директно в работата и да го пуснеш тогава. Но в повечето случаи можеш да го оставиш да мине през цялата страница, без да добавяш юзернейм и парол. Той просто минава и го прави. Да, въпросът е, че през един по-мащабен сайт, това е време, ще има да минава. А ако има някакви други уроки, нали, така нататък, които хубаво да се мине и през тях, защото ако някой тръгне да търси атака, няма да търси само там. Ще търси и през различните други сайта, нали, другите линкове, които ги има към другите страници, които са на това. Тук в момента минава, като принесено е, тук има един алърт. В този алърт минава и казва, т.е. в алърт се казва, какви проблеми има, сега даже ще ги спра една част. Ще оставим сервер сайт. Това е cross-site scripting, ще го оставим да мине. И ето го сега тук ми изкочи, нали, готова ли за cross-site scripting. Тук го форът съм изкочи, нали, cross-site scripting. И тук го форът ни показва и едно уролото. И след това има някакво UID. И след това ни е точно, да, тук даже не са салърт директно. Държа да го купиваме това и ще го видим. Просто се спада това. Имаме, това ни е един пак cross-site scripting,
друг начин за атака, нали, който е директно, само че това е вече кодното, нали, и му се изпраща по този начин. А вече го оставим да работи на различните неща, тук, нали, ако ги видим пак, тук принцип не знам колко да се вижда, тук пише мега. Това нещо може да се конфигурира, да се направи инсейн, когато прави и още по-големи проверки, зависи колко голям сайт, може да върви дни. И след това, като е готов, примерно след това мога да го спра за сега. Имаме репорт и мога да кажем един начин на репорт. Сега ще го запиши на примерно. Аз имам един въпрос. Това нещо. И да, има такъв репорт, мога да видим всичките проблеми, които са нали с някои. Може само да се умнеш на най-червената. Ние имаме тук за кросайт, нали? Просто имаме описание на какво точно представлява това нещо, на кое URL е, с какъв параметър и ай, ги пиши и атаките, нали, директно, които са. Да. Окей. Когато видиш, че има такъв атент, всъщност, как може да се регистрира това нещо? Трябва да имаш код, което да ти следи за всички тия. Ако от сервер сайт само, не мога така как мога да провериш ти. Ти си си твой сервер, някой дали те атакува или не, може да го видиш само ако някой ти направи стор XSS, защото тогава ти е директно там, нали, ти мога да видиш. Но другите са общо взето по-инвазивни и не остава. Да, всъщност ако валидацията ти е на клиента, въобще не би трябвало да стига до това. При нас, например, за вътрешно компанийните сайтове не са позволени такива точки за да е специално символи. Това до някъде може да ограничи. Да, но ти може да ги може да стане в заявката. Може да ги ходиш да горе тук, нали, както е този. В URL-ът, да. Чекай се. Не бе, в пост заявката, примерно, нали, тук нямаш точки за запетайка. Да. Никъде. Нали, колкото и да огледаме, точки за запетайка няма. Колкото много сигурно, но ето го. Да, да, ама няма. Да, то е с проценти това. Да. Ти като искаш да пекаш. Въпросът е да изключиш възможността да може да. Просто проверки на фронтенда и на бекенда, ако се изправят, нали? Да, и то фронтенда пак. Тя го знаеш, тя ще се добре ги оправи. По-добре да го има и на фронтенда до някъде. Но на бекенда трябва задължително това нещо се ескейпва и да се покаже в вида, който е изправят. Както в този случай. Но виж, какво всъщност се опитва. Да. Принципите са инвазивни и не толкова инвазивни. Принципно, ако директно някойто направи така и го видиш, че някой е достъпил в фаула, ще стане ясно, че някой прави нещо неясно. Ако обаче ти някой го остави като коментар, някакъв фаул, някъде причина или какво нещо, мога да го видиш и ще знаеш как, че някой прави някакви неща. Но това е на клиент сайт. Вече ако някой се опита да ти достъпи през отворени портове, ти ране някакво приложение на сървъра, или там както се върши, да ти екзекютнат приложение на сървъра директно, защото това става с правата, с които се изпълнява Apple. А също това нещо мога да видиш и на сървъра ми в лого и така нататък, че някой се опита да прави това нещо. Но тя за input validation, те е трудно да го видиш на бекенда, че някой го прави. Добре, това беше от мен. Благодарим. Поточих се много време. За момента са по-автарен. Аз ви казах още от дечи, трябва да си ходя директно, да има слушатели. Хващам. Еми сега освен да почерпа всички, защото ме изтърпяха неизвестно колко време, защото не съм да се чума, той почти 5 часа.